81-во средно училище Виктор Юго, София. Победител в категория Дигитален проект на конкурса Дигитално училище на България 2021. Пандемията ускори, катализира, така да се каже, дигитализацията в българското училище. Нашето училище, 81-во средно училище, обаче още през 2019 и 2020 година стана иновативно училище, така че още ние преди пандемията имахме една подготовка, за да преминем към такъв режим на обучение. Много бързо си закупихме и графични таблети, с които да работим, и се учихме едни от други. Ми имаме STEM център с три обособени кабинета. Във всеки един от кабинетите той е предназначен за работа по групи. Това е така наречената най-мобилна стая. Там учениците също могат да работят по групи, но те много лесно могат да се трансформират от една в друга група, защото масите, столовите, които са, те са много мобилни. Какво бихте казали на участниците в бъдещите издания на конкурса на А1? 81-во средно училище измина много дълъг път през последните 5 години. През месец ноември получих покана от представител на А1, в която бяха описани различните условия за кандидатстване към конкурса Дигитално училище. Не се поколебах да изпратя кандидатурата на иновативното 81-во средно училище, защото моите колеги наистина много работиха. Мисля, че България трябва да разбере за усилията, които през последните години всеки един от нас положи, за да може учениците ни да работят в една дигитална среда. Препоръчвам на всички участници, бъдещи в конкурса на А1, да не се колебаят и да кандидатстват в техния конкурс, защото А1 е дигитално разпознаваема компания на българския пазар, която има всички ресурси да покажат всички добри практики в българското училище. Как се справяте с дигиталните технологии в училище? Много добре, даже отлично бих казал. Дигиталните технологии ни дават много свобода на обучение, дават ни много материали, с които може да си помагаме, които ги няма достъпни в учебниците. Смятате ли, че училището е достатъчно дигитално? Какво се промени в последните години? В последните години се промени много. Аз също съм от първи клас като Алекс и наистина в началото учихме на бяла дъска с тетрадки. Сега използваме телефоните, правим презентации, представяме пред класа чрез тези интерактивни дъски, които имаме. И всичко е много по-дигитално, много по-променено, но според мен това все някога щеше да се случи, така че вървим в добра посока.